понякога е необходимо или интелектуално или физическо усилие да дойдеш да слушаш политици как говорят. Въпреки че претендирам нескромно, че аз и госпожа Цачева далеч не сме най-лошия трud. Но за това ви благодаря, че сте тук. Това е на първо място. Когато говорим за социална политика, крайно време е да осмислим изобщо как се разходват средствата. Значи социалната политика не се свежда само до това за увеличаване на едни средства по различни направления. Говорим за качеството на човешкия живот и онези сфери, които влияят върху това качество. В същото време в други сфери социалната помощ се е превърнала в отрова. Буквално се е превърнала в отрова. Защото в някои от случаите, не твърдя, че във всички, тя кара хора, които по принцип би било редно и могат да работят, да не работят. Тя се превръща в отрова. И това не са единствените примери.